от старата технология, пък връщане. Още веднъж събаряно. И то само заради една технология и един доставник. Помните, че преди два месеца ние подписахме подобен документ с най-голямата европейска компания в областта на ядрената технология. Днес подписваме с Westinghouse. Имаме и с руската компания подписан на следен договор. На практика всичко това се прави веднъж и на първо место да запазим 5 и 6 реактора. Риска за 5 и 6 реактора е огромен. И ние ще направим и правим всичко възможно те да продължат да работят до поне 2-3 години. Колко и беше срок? Не там тя. Поне с 10 години. Просто искам да съм точен в цифрата. Освен това, имайки Westinghouse, имайки Areva, имайки на разположение руската компания, ние можем да избираме като държава, като започна от доставчик на ядрената горива. Знаете, че за близо 100 милиона си направихме в Козлодуй хранилище за ядрена горива. По същия начин можем да избираме и доставчик, разбира се, след конкурси, и на този, който го докарваме, на този, който си го изнася. По същия начин ще бъде и в следващите години, след конкурса, разбира се, изграждане на седмия реактор в Козлодуй. Така че интереса към нас, да, Германия има такова решение, това си е суверенна държава, тя е решила. Франция има коренно различно поведение в случая. Англия друго, различни държави гледат различно на този проблем. Ние сме поставили на първо място сигурността, на второ цената, ефективността и диверсификация. Така че от всичките тези факти се ръководи. И аз за това съм доволен, че даваме и равенства, и възможности на нашите евроатлантически партньори да участват в модернизиране, в строеж, в поддръжка, в достигане на максималната сигурност.